nasci per aveva, nasci di riserva, prevalenza, si non c'erano, so, i popoli spezzano, za najde pačkata. Digi. Така през се роди, не се обрежда. Анима се. Шампиона. Vai se. И кога? Диги. Не мърдай. Ако обича Васи. Соло. Ако обича брат ми Васи. Да заповяда тук. Няма да мърдаш, че... Специално за тримата братя, за Лазар, за новото семейство в Лазар, за братко за Лъчо и за фамилия Костови. Оригинално, айде хра! Кагирама, его сореге, и Лазаресе, и Паресе, пасе, чуваш ли ме, сладка моя, от София ти до моя, да си седиш, да си вдигнеш телефона. Чуваш ли ме, сладка моя, а дали София ти до моя, да си седиш, да си вдигнеш телефона. За фамилия Костови. Yaşamak paresi, yaşamak sen yaşa. Topladın afara, deda zaresi. Abi bu çağıra tobici dostlar dansına. Dera tobici, bici tobica. Abi ne. Bas ide. А сега продължава нашия брат Пешо, искам за вата Мици оригинално. Изгледи си го микрофон. Yes, yeah.
Pozdravím za Vate Zorin и за цялото му семейство, за сладовете, нека да са живи и здрави. И Алияно, айде бабра, пускай. И поздрави за Ватя Милчо. Стигала една пиес. И за фамилия Зоринови. Моя ангела, ангела, е дискотека течала. Поиски кола те пия, ето си коли деде. Моя ангела, ангела, е дискотека течала. Поиски кола те пия. Voci di romini, voci muciosi, la che camera, come lo bada, voci
повече. Маски Пепа софиянците подаряват 100 лева на малото семейство. Живи и здрави! От братовчеда Додо 100 лева. От чичото. $50, $100, $100 лева от Господ двойно и тройно повече. Айде, отново продължаваме една девятка. 110 лева от фамилия Костови. От брата Лачезар. Айде! Айде, колеги, фамилиус! Модерно! Give
оркестра, о. Еко барбари, 250 лева от Венци и Валентина, 250 лева. Живи и здрави. О, благодарим на оркестра. 100 лева от Емилия Гого. Мишко, бавна мелодия. Пускай. Бате Мишко. О, благодарим на оркестра. Варина и Сима Буки. Значи има и горка и до 5 часа. 5. 50 лева от бате Мишко. Младо жени къде играе един кичак, айде. Девятка, маяка девятка. Айде. Айде. Пускай. Айде, Цецко. Благодарим, добре. Бавна мелодия. 50 точки от бате Чача и Какалбена. Манол и Ивана 50 лева. Ташунко и неговата съпруга. А, само ти. Вероника. 50 лева от Вероника. Айде, Чучека, поничка, краткичко. За всички, за цялата компания. Айде, 1, 2, 3, 4. Айде! Благодарим на оркестра. Отново продължаваме бате Ташунко. Да продължите чека, 50 точки от бате Ташунко. Общо 100 лева. Благодарим, благодарим. Отново продължаваме. 100 лева от Денис, шампиона, който не го слуша главата. Хайде, пусти ми 20, 16, бързо. 1, 2, 3, 4. Яса, Дени не го слуша. Главата и бачале осено. Темпо, и бачале осено. Денисе, come on, Deniсе. Яса, Дени, Шампиона. Благодарим, благодарим, парадим. Отново продължаваме. 100. Пускай двойка. За цялата фамилия. За цялата фамилия. За цялата фамилия. Айде, мопака фамилия. За цялата фамилия. За цялата фамилия.
Благодарим. Отново продължаваме с Чичото. Започва 100 и продължава още 100-200 лева. За цялата фамилия. Чита стил. Айде. Я съм е плане се невестице. Мой мохано вечика е пенела. За Виктория принцесата. Венци продължава. Още 100-300 лева. Айде, продължаваме за Венци. Ни пърталне още 10 точки за певеца от Венци и шефа Вучето. Когато се събират пратовчените, не ги слуша главата, не ги слуша главата. И яша Венци, шампиона, шампиона. Something I'm Венци казва, че няма кой да ги победи тази фамилия. Такъв да се роди не може да отгледа. Такъв да се роди не се отглежда. Венци шампиона, царя на купона. Венци шампиона. Още 10 точки за певеца. За Вучето. Mi pagale oseno, mi pagale oseno. Dejale na romalien. Osi 50 точки, 350 лева от Венци. Продължаваме с Ивайло шефа. Започва с 100 лева. Тук мължинците от семейство. Поздрави специално за Менек, за Николета. Айде, Ламинор, 100 точки за малото семейство от Ивайло. Започва с 100 точки. Банаргум чая, банаргум. И казвам, че да се обучат ме да я предаде, пребален санине. Банаргум чая, банаргум. Кола мори, мой казвам, обучат ме да я предаде, пребален санине. Nicoleta.
Ивайло, моето Павло Ивайло, си кате малко. А така, и чай, ой и чай, и Николета, тук ти намирам. Марянавко, ама чалавчи екиде, но микрофалко мочен, Николета, ама. Още 100 лева за малкия Ивайло, още 100 лева. Още 100 лева. Още 100 лева за малко семейство. Станаха 200. За малкият Ивайло. За Николета, пак за Мелек, за туркината. За неповторимата. Мечаме, мечаме, туме си не ми сага, моба бадипа, ане, ой мечаме, туме си не ми сага, моба бадипа, ама, хей. Si en Instagram още 100 станаха 300 за малко семейство. 300 лева от Ивайло и от неговата скъпоценна съпруга. За цялата фамилия Зоринови, за всички въртовчени, за всички въртовчени и въртовчетки роднини. Да играят тюжика. Мари конкуренция. А без конкуренция. Айде. А така, Цеско, ти си. Кларинета пускай. Айде! Айде, Цеско, ти си. Темпо! И за всички сервитори. Отново продължаваме. Ивайло, ти ли си брокни? Значи 100 лева са от малки Ивайло, младши, най-добрият барбер. Заповядайте, колеги! 100 точки са от него за малко семейство, нека да бъдат живи и здрави. От барбера поздрави специално за цялата фамилия Зоринови, също така за всички въртовчени и въртовчетки. Айде, Ивайло, пусти ми модерно. Модерно. За най-добрия барбер! За Ивайло! За Ивайло! За Ивайло! Заповядайте да стане!
него, няма и да има в кафана Исток. 10 точки от Ивайло, най-добри барбер. Един път като дойдете, не може да се откажете от моите машини. За най-добрия барбер, не само барбер, и като човек, който има златна душа, който има златно сърце, сърце за 1 милион, сърце за 1 милион. За най-добрия за Ивайло, шампиона, царя на купона. И така, от Северин 70 лева германица. За германица, за Северин, шампиона. 70 точки от Северин германица. Парите са в чували, Северин, за германица, за Северин, за Северин. Славчо и Бистра стоя подряд на малко семейство. За Рита и за Данаил. И Яша Славчо, за сервитьорките. Ако не бяха тези сервитьорки, щяхме да бъдем брати. За най-добрите сервитьорки. И с караджите! Отново продължаваме от Ванчо. От нас за Валентина, са точки за малко семейство. Поздрави специално за Румен. Так и есть. Лева от Пепи и Сарафимка, германците. Анди Мари, Германия, Германия. Така, бата Ванчо, тигъра започва. Айде бе, тигъре! Да. 200 лева. 200 лева от Ванчо до сега и продължава. Още 50, 250. Опа. 250 и продължава. Ванчо иска да каже, че много е постигнал, благодаря на Господа. Много е напред. На 30 години ще продължава напред, само напред, само напред и само напред. Ще се доказва още, има време да знаете, няма да има втори като него тук в махалата. Значи, слово вървани. Значи, поздравен специално за цялото племе Зоринови. За всички братовчеди и братовчетки. Добре, брат, не е проблеми. Добре, ръководил Сайке. 5 без 5. 7 часа за април. Или 8, хайде 8, мандър. Браво! Браво! А, така е, Денис. Добре, брат. След малко. От Ванчо започва 250 лева и продължава. За мен една пара
за Ванчо най-добрия. Много има да си мечтаете, да го стигате. Наши резене, конци подай. Като казва, че си е направил голямо име. Оманчо Шампито. Месики утре за Алпино. Само 300 страната да знаете. Яса, мото, ти ги мадава руке, и мали платформа, и мали яса ми пранесе, много се опитва да ме стигат, ама не могат. Много се опитват с пари, с злато и коли да ме настигат, ама не могат да ме стигат. Венелам Ванчо, венелам като казва 350 лева на мандото, усили ми микрофона, Цецко, моля те. Всички го обичат. Докато остане, ще продължава да се доказва. Няма по-силен от него в цялата фамилия. Няма такъв. Соло Иванин. Соло Иванин. Усилима малко, Цецко, моля те. Печанен, чия пачална ушено не го слуша главата. Това е човека, който е най-силен в момента цялата си фамилия. 10 точки от Венци. И иска да казва, че толкова пари е изиграл в казиното, че никой не ги е сънувал. Браво, Тич! Ела, човек! Значи, един събира, друг ги пилее за седмиците. Хоу! Докъде видя всички седмици, няма да знае! Хоу! И на само правачо! Тира! Осъбионе! Осъбионе! Тигара! Тигара! Мачо 400! Тигара! Продължаваме до 9 часа, Златчо. 20 точки за оркестъра. Я само душмани, спрете да завиждате. Душман. Оанчо, когда че в мене пари, не могат никой да притисни дома до 10 часа. Че в ме парето 10 часа. Отигале! Соло, значи пари има,
Не искам да се притеснявате, ако е закъсал някой, искам да отива при Ланчо. Венци! Ей! Значи, Венци казва така, истинският човек. Веселете се колко можете, само не искам да прекалявате, че сърцето му е много силно. Няма кой да го разбие! Искам теренната лев. И че я ме пари, молитва. Като пожелава на малко семейство, живи и здрави да са. 300 лева е дал, без да си направи поздрав. Сега ще му направя 2. 3, 5. Пускай! 1, 2, 3, go! Пускай! 1, 2, 3, 4. Конвенции, поздрави специално за цялата фамилия Зоринови. Венци казва, пари се изкарват, човека не може да се изкарва. Да знаете, за Ванчо, за Ванчо, за Ванчо, за Ванчо, за Ванчо, за Ванчо, за Ванчо. За тигъра, за тигъра, за тигъра, за тигъра, за Ванчо, за Ванчо, за тигъра. За тигъра, парите само това. За най-мощни от племето, като дарите уискита, не знае къде се намира. Пермалия, 500, 500, 500, 500, 500. Zobaczył szampion, całego połowa. Zobaczył Tigera, zobaczył Tigera, zobaczył Tigera, zobaczył skoczył auto, skoczył. Като казва Ванчо, че няма да спира, да се показва, да се... Искам да пуснеш моя так малко да се разиграя аз. Царап, царап, айде. Без рубли 50. Фадиес, Фадиес. Тали, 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 може само да си говорите за него. Още 2 часа. Пас, иде. Amante
знаете, човека може да продължава един месец да фърга пари. Музиката 2 месеца ще свири. Adiós. Kai mi się mancha. Komara mairi mi się mancha mo pram. Šestoti nema. Saure Mirno. 650, извиняваме се. Дядо Карович. Комара майни му прем. Ой сопинила мача. Nanai kutiro milman. Nanai kutiro milman. Beni značni, te nam je mene planet. Od tigar jedinstveno, a dorovo kombin. Ja sam im hvali se kola to raditi da sad, ja sam dobram. Ajde! Ajde mo prav, ajde! Ajde mo mačo! Ajde mo prav, tuđe ćemo vam. Parimo moćamo, parimo. Eski kama budemo, kamo ću mi da ja pitati. O ja sam. O give up my health well. Oще 50-700. Adiós. Akatar umiko, akatar rupavini. Oye mama malumani, oye mama malumani. Oye mama.
Coportiera. Andiamo fra Mancio Tigana e Marietta Turbaza. A Qatar o Mancio o Tigari e Penale o Marumiri Kai Becera. Ne matete kiva kulita se kaçmadı namore. Samo Mancio ima. Sasta formata. Se mi mangi, se mi ubije. Se mi izam, se mi obira. Se mi ispapkam sa zdrihite. Penjela Mancio. Sarate. Mancio kazva te mogo opori biromane. Sostengovia basaj pustika mogo. Ideno pet moća. Zorine, prosim mi stanja. Idemo razagite. Dobro, papi, kako stao je čovjek. Ajdemo prava Mancio, ogima baba sarine, o tenke nema romana, ake kanji mama. Nine kanji mama, o tigari, nine someane hama. Mnogo ima da si mi člajete, da mi dostigate. Vidjela Salimo pudarja Mancio si stvorila 1000 leva. Ja sami pravne se. Zorine, ako biće Zorin se bijeta, kako si? 950. O Mancio Tigari, Aci te ne zene. O Mancio penel, keine Chance für die Szene. Keine Chance, keine Chance, keine Chance, keine Chance. Mancio završio sa 1000 leva i kazao će ubića Zorin като njegov brat Montreal. Od Roza i Davičo 100 leva koji се намират в Берг, Германия. Така, отново продължаваме. Това лично за малото семейство. Булката и младоженеца, ако обича. Tu sinat mi sangat, penel mo barvanite. Mo prao. Tu čini molo, a kajga gini. Ona balada da je na pukama. Тука става въпрос за тежката артилерия. Може ли само да се обърнеш малко към камерата? Да ти ям ланица, да ти ям. Да ти ям ланица, да ти ям. Да ти ям. Хоу! Ой, му право са рапа. Ога багай пиенимо. 200 точки продължава.
Само, значи искам да кажа, винаги когато съм пял на този човек, няма такъв шанс да не ми е фърлил повече от 1000 лева. Това е истината. Истината и само истината. И осая шанса на фиме, обама нега. Лискири бригада, си номер едно, омо право за напиме. Бригадата, ако обича да стане горе. За най-мощната бригада, тичила баба Романе, отчила баба Романе. Амани планите, осътена искам да ви пуснеш новия ефект на Чито да писи Цецко. Искам оригинално за Сарафа Графа. Айде, темпо! Също така и за шефката, завунка за шефката, която крие парите в чувалите. Мълчи това, бечовенте, можива ти да маленке, с лодю, да родил, бичовама, илва барбамо, илва. Essa rafinitski familia, hajde si ridegana, 400 точки, само да вървим, 400 точки от Сарафа Графа, осъдиме малко микрофона. Essa rafinitski бригада, само и отново поздрави специалната палатка. Защото всички обичаха Сарафа. Никой не мрази, да знаете. Може да има душмани, но той ги обича въпреки това. Отново продължаваме 2016. Айде! Дойчене! Осарафи! И хаями една! И осами пранесе! Осарафи небо прав! Тукичима мама! Тукичима мама! Я само прав за Сарафа! За Графа! Благодарим. Още 100 точки, 500 лева от Сарафа Графа. Соло, да са живи и здрави младото семейство, казва Сарафа Графа. Също така Сорин и неговата съпруга, нека да бъдат живи и здрави, много здраве, щастие и късмет.
И за малкият, за сина му на Зорин, за Леонардо, за Пияна Уса, я съм ментален чел, не ги ломам, не ти ломам. Mulher magia sana fimen oduma dişeko Още 10 точки от Менци. Поздрави специално за Сарафа Графа и за всички под палатката. Буляр Маге поправил. Да знаете, че работил 7 години с Сарафа. Я съм не трябва Ой, то ми ги хагимал. А катар мотрал. Я не те скипни. Patai mi scorrocciamo, o Sarafa, o Gaffa, a Cataro Sarafita, o Sarafita, così volta, ora. Ci sarà finisco da loro. Без Отино sarà finisco точки от Янек. Няма кой да го победи в квартала. А Катар оняде. А Катаро са на фине. А Катаро мечи. Вече няма кой да го бутне, няма кой да го победи. Благодарим, парадита, лампа. Пускай пак. Айде, от Бако поздрави специално, че брат за малко бариновки. От Бако поздрави специално, Славяна за малото семейство. Славяна за малото семейство. Лично поздрави специално за Сарафа Графа. Лично и къде го лично. От моя брат. От Серго, невъзможния. 50 точки за малото семейство. А Катар още 50, 150 лева от Бако. А Катар от Бако невъзможния. От Екелева Робален. А Катар от Графа. A Qatar o Bako, a Qatar o Sigo Motrao, a Kiri Planin di Sucima Babo, Sono, Bako казва, 10 точки за оркестъра. Отново поздрави специално за Сарафа Графа, който не може да го бие никой. Няма такъв не съществува. Гри. За Сарафа Графа. Ланица му пиставона, ланица му пиставона, ланица му писта. А за колата, соло, а за колата, да го почувствам малко. Значи, ланица му пиставона, а за колата да не говорим. Ланица му пиставона, а за колата да не говорим. Ой, му правографа, забунка шефката, която крие парите в чуваните. Говорим, браво, живи здрави. Да са живи здрави малко семейство, пускай. 1, 2, 3, 4, за младото семейство, за младото. Благодарим. Бенци, Тинка, Столева, живи здрави, благодарим на оркестра.